Десетте свидетелства Господни. Така говори Господ. Изпълнете моите заповеди и повеления. Ето, моето слово пристига. Заповед ви носи, за да заверите свидетелството на духа ми. Заверете истината на завета ми чрез живота си. Дайте свидетелството на духа, което ще се пази пред лицето Божие като залог на вашата вярност към Него. Засвидетелствайте истината на Бога чрез изповед, дадена пред Неговия свидетел. Отговорете с пълнотата на сърцата и ума си, без някакво съмнение и стеснение, и Бог, който вижда и знае всичко, ще ви даде според своята неизмерима благост и вечна милост. Изповядайте пред Бога и Неговото лице истината, засвидетелствайте я пред небето. Първо свидетелство. Вярваш ли от сърце и душа в единнава, вечнава, истиннава и благава Бога на живота, който е говорил? Вярвам с всичкото си сърце и с всичката си душа. Второ свидетелство. Вярваш ли в мене, твоя Господ и Спасител, който ти говоря сега? Ей, Господи, вярвам с цялата пълнота на душата си. Трето свидетелство. Вярваш ли в моя вечен и благ дух, който изработва твоето спасение? Ей, Господи, вярвам, че Ти ме водиш и действаш. Четвърто свидетелство. Вярваш ли в Твоя приятел и Спасител, Господ Исус Христос, и във всички Твои братя? Вярвам в Моя приятел и във всички Мои братя. Пето свидетелство. Ще ли изпълниш волята на единнава, истиннава и праведнава Бога без колебание? Ще изпълня Неговата свята воля драговолно. Шесто свидетелство. Ще ли се отречеш от себе си и от всичко световно за Неговата любов? От себе си съм се отрекал вече за Него. Седмо свидетелство. Ще ли посветиш живота, здравето си и всичко друго за Неговата слава и напредъка на Неговото дело? Всичко съм посветил вече за моя Бог. Осмо свидетелство. Ще ли слушаш моя глас и моите съвети, когато ти говоря? Всякога това ще е моята радост, да те слушам, Господи. Девето свидетелство. Ще ли си готов да изпълниш моите заповеди без всяко съмнение? Ще изпълня твоите заповеди, съмнение няма да имам. Десето свидетелство. Ще ли ходиш винаги пред моето лице с всичкото си незлобие на сърцето си и да не ме огорчаваш никога? С всичкото си старание ще се трудя да постигна Божието обещание и да извърша това за Тебе, Господи. Божието обещание. И тъй. Във всичко, което обещаваш пред мене, гледай да не кажеш някоя измама, защото ще бъдеш повинен на смърт. Знай, че стоиш пред мене, твоят Господ, който знае твоето лукаво и непостоянно сърце, което е пълно с всичките пороци. Затова то трябва да се обърне към мен и да се възобнови чрез моя дух и да се обработи и възпита чрез моето слово. Ти, който от сега ставаш мой, поверяваш всичко в моите ръце. От сега аз сам ще те ръководя, сам ще промишлявам и уреждам всичко за тебе. Аз ще те уча все, що трябва да вършиш,
Ще лягаш и ще ставаш под моите крила. Аз ще бъда страш над тебе и окото ми ще бди за съдбините на твоето сърце. Ще ме призоваваш рано и ще ти отговарям в утрешните зари на зората. Преди да повикаш, ще ти отговарям и преди да пожелаеш, ще ти давам своите божествени дарования. Ще бодърствам за всичките ти нужди. Гледай да не оскверниш името ми. Знай, че от злото се отвращавам, към неправдата негодувам, от жестокосърдечието се огорчавам. След всичко бъди винаги готов да изпълниш всяка заповед, която ще ти дам. Правило на живота ти ще бъде всичко да изпълняваш, за всичко да благодариш. Кога лягаш, кога ставаш, кога ядеш, кога пиеш, кога всичко вършиш, за всичко трябва да благодариш в сърцето си. Аз съм аз, Бог един. Ще те утвърдя във всичко. И мирът ти ще изгрее като утринното слънце на живота.